Знаеш ли, че през 2024 година има над 20 регистрирани катастрофи след опит за дрифт по пътната мрежа? Това са само регистрираните, има и арестувани. Само в София, само за първите 3 месеца от тази година са съставени близо 30 акта за нелегален дрифт. И в никакъв случай не обвиняваме водачите на автомобилите, но е факт, че у нас нещо е забранено, без да се даде добра алтернатива къде и как то да се практикува безопасно. Ние добре знаем колко вълнуващ е дрифта, но той винаги крие рискове, дори да си професионален пилот. Нормално е да е напълно забранено да се дрифти по пътната мрежа. Коментирали сме вече с вас, че създадахме дрифт карта, защото вече 10 години срещахме проблеми, когато искахме да покараме. Покриване на място, където асфалта да е окей, където да няма хора, сравнително безопасно, откъдето няма да ни изгонят, постоянно високи разходи, трудоемка, многочасова логистика, всичко това за 2-3 часа каране. И въпреки, че с карта тези проблеми за нас отпаднаха. Искрено се надяваме и вече работим по този въпрос. Скоро този карт да се предлага на няколко локации в България, на обезопасени места, да можеш да отидеш да се изкефиш на макс, да се докоснеш до автентично дрифт преживяване и всички колективно да станем малко по-отговорни към останалите на пътя. Благодаря.